И здравейте хора, в днешното видео ще играем в ранкет с моите приятели Светулката, Дамянчо и Виктор. Хора. Здравейте хора. Здрасти хора. Така, нека започваме. Време е да си промотирам канала, разбира се. Мога да се абонирате за моя канал, Светулката. После има видео, в което аз ще промотирам пак неговия канал, защото са все пак ферплей. Сеща. Така, хора, ще изключим екрана, докато не отидем в игра. Така, готово. Още ли записваш? Просто Добре. изключих екрана. Да, нормално. Не им Също трябва не да го- гледат. Не го изключвай поне, защото така черен екран малко глупо. Добре. Да, хора, свалихме малко проценти и направихме една тестова игра да загреем и... не И беше свалихме много добре. 1%. Не мисля, че свалихме 1%. Аз Аз по принцип 1%. свалих 29. Да, и аз Това беше гадно. бях на 5% до платинум 1, сега съм на... Аз бях платином 1. Ама Сега с кой съм си на... играл да стигнеш платинум едно? С нас. Сам си. Керхама. Кажи? Сега ще ви керя вас. Аре бе, Дани, още ли те зарежда? Не заради Много ума, е PlayStation 5 картоф. То не като съм в компютър ще ме зарежда по едно и също време с вас. Да. Така, къде кацаме? Хора, аха. Шангуина Стейтс! Не. Дайте ръката на някой друг Не, место. аз вече станах. Смисъл. Добре, дайте слапи шорт Но аз там. вече- Там ще ни добре. убият, там ще ни убият, защото... Нали? Овчай, че Дани- трябва да Дани го натискам няма. М. А какво? Ще да кажа, че да не го нямаме. Така хора, абонирайте се за неговия канал, защото каза, че иска да почне да снима. И все пак трябва малко да го уважиме. Все пак първото видео на Даниел избухна, пак 100 гледания. да, брат, Знам, че повечето от вас не сте го гледали, но 100 гледания. нокнат един. Тук съм. Дани, Дани вътре. Хубаво не бях тук. Абе. за малко. Маняци, аз как да слезна сега от тук? Не знам, Дани да те ревайвне. Не. Така Не, да е мога да. всичко. Мога да сляза. Ето слезна. Идеално. Малко се наби какво демидж. Тук има един на мен. Дед. Само с едно голд пистолетче съм. Падна един. Аз знаете, един ама с мотор го бях ставил на едно буквално. Сигурно е бил той. От тук на мен има още. Един Обаче го лилав няма. беше с лилав скин. При мене! Това е бот. Дани е тук. Къде? Ето го вътре. Ай, 23. боса! Вътре и вътре. Боса на котоса е при мене. Ето. Не, избягай. Избяга. Може ли светли? Ивак, това SMG ще бъде опит. опизма го. Знам. Маля, аз само го обърквам. Нищо не споко. да Някои не патрони за SMG, там за пистолет, нещо, защото имам много. Идвай да вземем Светли бота. човек, светли. Да, видях. Набина. И мъртви ли сте? Чакай, Дани, чакай. О, 4-6. Аз стоям в сейфа, да знаете. Браво, бе. Дед! Браво. Маля, той как май... Той ама кемпеше пред сейфа. Не, бият ме, откъде? Ето го. Почти е кракнат там горе. Сега Има идвам. още един. Вътре има още един. Shit. то... Нищо. Чай поне да са хилна. на него. Нищо. Чай поне да са хилна. Той е тук отпреде. Ама не идвай толкова бързо, изчакай ги спокойно. Там двама са отпред, не излизи още, мани ги, остави ги, не излизи. Не, чакай. Ще разколам, човек. Идват.
Бягай с рокет рама, бягай с рокет рама, бягай с рокет рама, бягай с рокет рама. И така става. Ама... боксни сейфа. Бягай с рокет рама. Няма да бити. Нищо За малко. Та игра може би, защото не бяхме всичките на едно, ама нищо. Горе-долу пак добре загрявка. беше. Май да... Ей. Добре, само не свалих 2%. проценти. Само 2% съм свалил. Аз дигнах един. Лоби или регион? Лоби. Аз дигнах не знам колко дигнах. Аз ще станах същото. Това беше пак за загрявка, нищо. Да. И хора, този път тази игра, сега тази игра ще бъде най-добрата от всички. Повярвайте му, той е баба Ванга. Да. 0 звезди имам. Сега време е да изфлексим колко краун уина имам. И Но някъде съм около 6 или 4. Не. Имам 3 или 4. 3. аз съм 9. Какво бе? Какво е? Краун Луна. И да, няма 3. И да, има 3. Не преди Аз си имам вака три. са си ги правили по едно и също време. Да, и той извака направи някоя смене буквално. Но, Та. Ей, да някой пера. Всички имате 3, само аз имам 9. А откъде имам 9? Какво? Ивак, кажи им кога ще има стрим. Стрим... След няколко дена, защото в един ден стрим и видео малко. Зависи колко ще е дълго. Да, може днеска пък да има стрим за моя канал. Не за неговия. Не, за твоя канал ще има видео. Бам. Ей! Кой му щупи билдовете? Не знам. Който му щупи Не бяха. билдовете, ще му щупа главата. Светли беше. Не бях. Мисля, ти беше, буквално те видях. Не бях. Въкни ме, поиша модифайр. Какво? Ивак, защо му викаш? Хора, между другото, Нещо така. аз исках да снимаме от PlayStation, но там имал някакъв бък и не мога. Абе, то тук е по-добре, защото ти играеш на повече FPS. На 120 ли играеш тук? По 300 принцип и играя нещо, на да. 300, Да. ама сега играя на 200 и... Абе, между 200 и 180. Пак е добре. Да. И между другото хора ще има поредица на Майнкрафт. Ама само в неговия канал, защото... Да, това е друг въпрос. Моя OBS бъгва като снимам. Защото нямам много добър компютър, ама все пак поредицата ще бъде при него. Същото. Не е същото, май. Дай да паднем почти на... О, не, контролера се дисконекна. Ха-ха. Аз ако мога да падна на този чест, ще бъде много добре. Готино. Аз си намерих много Yes. хубав лут. Паднах върху SMG. Перфектно. Някой иска ли така Не, помпа, дето съм не мръкнал? Дайте да се насъбереме тук, защото те вече ме бият. При мене. Ей, без да искам взех 2 такива, някой иска ли? Мале, после ако видите на видеото какъв кил направих. Добре, ще видим. Дед? Да. Браво. Приятел му е на едно, брат. Чакай. Аста ла виста. Трябват ми още патрони. Идвам. Дед? Браво. Има още Трябват ли горе. ви още патрони? Ела Стрелка. при нас. Да, тук са на нас са Ето двама един, са. ето Имам един. с ето шоуейвка. Кракнат. Дед! Дед? На светли, да. Да, на мен има един. Дед? Дед! Браво, бе. Убих Джон Уика. момчета. Браво. За сега тая игра Човек на върви мен, най-добре какво от става всички. тази игра, бе? Ето Светли предсказа. И да, между другото. Вие не му вярвахте.
Оп, още. Миналата игра умряхме на над. 24. Яма пазете обаче, че... Под нас, над нас. А не. Над нас, Да, под под нас. нас беше. Но много малко светли. Браво. Да. Браво, бе. Трипл ревайв. Охо! Я вижте там горе има късо интересно. Имам минита. Трябва И аз ме имам мисля. минута. Трябва след час. Може ли патрони за SMG? Дани, колко биг шидъла имаш? И това. Да, един. Аз трябва да ги спи и двата. Ако намеря, ще Тук ги има дам. слора, бе. Може ли патрони за SMG, бе, момчета? Елате, тук има слора, ако искате да... Не ме трябва. Патрони за какво ти За трябва? SMG. Ела. Да. Имам много. Къде си? Ето сте. Добре. Чакай. Що се хилна сам, бе? Аз съм на 100, така че не ми трябва. Елате да вземе това. О, бе. О, yes. Знамето. О, yes, come on, baby. Ама дайте четиримата. Не, се разправя. Какво? Бри. Гледай колко бързо се взима. Мале... Интересно ми е за колко секунди общо го вземе. Чай да пусна едно банче. Ей, ма той ли всичко взе всичките патрони, бе? Опа. Нищо. Нищо Пам, не това да текна, сме не живели. трябва. Те даде много. Това винаги ти дава много. Да, малко. В смисъл, не даде толкова много. Както и да. Дани, тук има минута. Нека съм фу. О, А само ти не си Тема си такива. глас. някой иска ли бизнес старът? Забързам. Бизнес чуеш? Не. Бизнес тует. Дайте да вземем оня лънчпад и да ходим на кампия. Тук има биг шилд. Ма той боса след малко се спалня. Дай по-добре да остане тук. И да вземе она такова Ама то тук кула. има ли бос? Да. То тук няма ли сейф? Май има. Не. Тук май няма сейф. ясно, Дай че тук няма. да тръгваме, значи. На къде ще ходим? Къде е лаунчпада? Не, тук няма. Мисля, че е тук при мене. Щупих го. Да, бе. Да, брат. Това беше единствения лаунчпад. Верно. Не знаех, че мога да го щупа. Ама ти си пробал, значи да го щупиш. Не, просто... Падна там. Както и да е. Ще видим после на видеото. Да, после ще видиш на видеото. Добре. Има лама. Къде? Лама! Не, наистина има лама там, да. Мале, Аз аз ще кемпя лама при на... колата. Има лама, знаете ли лама от колко време не съм виждал? Да, между другото, този сезон са доста редки, май. Аз не съм виждал вече още от чаптър 2, бе. Да, но не съм. Да, при тебе, за да мога да го убием ламата. И аз идвам, приятели. Като митика? Ето, ма той има къса от рефон. Пистолет. Не, това е митика. Какъв митик, Аз го бе? взимам. Екзотик, бе. Да, също. Не е също. Аз се качвам върху колата! Ами, няма да слезна от тук, докато не ми се заради рокет рама. Имам идея. Не, нямам Чувак, и идея. аз ще те придружа. Не, Не дей. Ще паднете. Ще паднете и двамата докара. И всичко стои долу. На 97%, на 100%. Ето го тук се спомня. Къде? Ясно ще му брейкна шилд това. И мислете да убие ботовете, за да взема още EMP гранит. мятай! Бам, бам. Това вече Да, малко. бизнес. Свърб джус. Не го Някой да вземе картата. Аз ще взема. бизнес старата ще оставим тук. Някой да си вземе сръпова. Аз си взех. Къде е другата зона?
ние сме в нея. Ние сме в нея, да. Опа. Но е тъпо, че за да се гледа мапа, трябва да натискам М. Епа. Тачпада не работи. А. Нищо. Ма, поне мога да се гледа мапа. Бизнес турет. Бъзнес. Даде. Бъзнес. Аре, е тук към крики. Турмадо! О, светли. Бум, бум, шака така. Много се кринчва Викторе. Добре. Само аз не си изплаших тук, че ще падне върху тази скала. Много сме. И аз падам. Добре, да малко. Вижте ме! Аз си мислех, че ще падна върху скалата току-що. Какво ме кракна шилда, бе? Не знам Или всичко ти го кракна. какво. Абе, Чакай, да, нямах чаренс да бомбандирам това, бе. Брат, И аз- са глутнали. И аз имах. И в момента го направих. ние си го минахме на нас. Или всичко. Той един Не, който го чак сега не се направи. спомня. Да, това е асистът. Чакай да си взема голд. Ай, стига, бе! Това ли всичко го направи? Стига Всичко бе ли спри, всичко? издаваш на. Да, бе, издаваш ме. Май Може забравихте ли как си трябва да направя? ме викате. Виктор ли всичко едно и също. Никой да не ми взема свърб джусовете. Окей, имам голд помп. Ще ходим ли към комбат кашето? Комбат какво? Който? Там А. на ми. Ай, а не е ли малко далеч, бе? Иначе видно съм дали са пачнали глица. Кой е Не, глич? още дава злато. Yes. Кое бе? Като биеш това, като биеш вендинг машината с NMP гранатите ти дава голд. Каква е логиката? Не знам, ама дава голд. Това ма някакъв глич, ама не знам, дава голд. Просто те го взеха ли лаво, така че там има хора, а и там се бият. От колко време снимаме вече? Я да ям. Това по принцип. От Ай, да, 17 добре. минути. 17 минути играва. 17 минути. Не, даже 12 минути. То първата беше 5 минути. Да. Он е динозавър. Стига, Май бе! там на темпа. Айде! Де пръскаш. Май на темпала се бият. Аз сям на тука, човек. Където си вече. Чиншан! Вала, вала, бинг, бинг. Само ли На всичко не бензиностанцията е. има. Да, на Идвам. бензиностанцията също се бият. Елате към бензиностанцията, там се бият. Няма да ги доближаваме много, само малко сме защото. Ивак. А? Изстрелване, бе. Давай, стрелвайте Ай, се. хора. Ама да. В бъдеще не е мисля точно да така. направя видео как пранквам някакви малки деца с voice changer. Ама ти не издавай на хората, какво мислиш да правиш? Да, мой някой от тях да е едно от децата. Да е жертвата. Мислиш ли? Не. Не мисля, че толкова Чакай. Чакайте! Не. Това е вече светли ги опас, мислех, че е лисичко. Кракна там един на много малко. 22 мале, лягай, брат. Мале, На нокнат. малко. Нокнат. Много на малко. Пичаги, лягайте, Давай, брат. влизайте се на малко. Кракна. Чакайте, да. То се на едно. Чакай. Скачайте му, така. Падна! Не е падна тук. Ох, Не е паднал, не. Сплитете го, така.
Браво! Значка, някой да взема тъпата коронка. Аз я взех, бейби. Той има друга. Може ли това да... той е било това. Това е мое, това е мое. Златно пистолет, че имаш така. Още се Малко бият патрон. Аз на много излитам към темпо. зоната. Чакай, не, те се бият на много темпо. Ай! На точка, ма. Мисля, че не беше добра идея. Ще ходим Елате. на към Ива. Идват, има човек. 53. Хора, човек. Е така. Давай, видях, бе. Влизам му, 36. срок е трама. Да, влизайте му. 32, айде. 60. Я ще им влезна след малко. О, не. Кракнат? Набихме от 50 с рокетрам. Тук не знам какво стана, брат. Бият ме с Соня гранейт ланчер. Аха, ето го и човека. Какво става, бе, брат? Кракнат! 22 на един. Хора, тук съм. Добре. Трябваше С да проведа рокета. бърз разговор. Набихме няколко демича, ама... Тук има. Тук има психопат. Кракнат? Да, видя го. Дед? Браво. Тук при мен. Кракна го. Психото ли? Да. Добре. Идвам, айде. Идвам. Чакай, не. Чакай. Идваме. Късно е. Добре. Били го. Писвам, О, Джоус. доле. Моля, чакай, че ме стресна. Кракнат е на едно е. Набихвам 62. Излетя, нали? Отзаде е тук при мене. Ето го. Наби. Оцеле. Май му взех стената. Взех му стената, ама. Елате. Айде. Браво, бе. Даки, да ревайвнете. Идвайте бързо. Къде си, бе? Ревайвам го тук. Сърб джус ме трябва. И на мен ми трябва. Не е спасало, на мен не е да са хилна ме... На мен да се хилна. Ма той тук трябва да има, тия имаха твърде много неща. Да, ето сърб тук има. джус. А няма бурец. Трябват ми още патрони. Бе, бич, много ме дразни тия неща, дето да си активирам тия такова. Аргумент. Какво? Мислех, че това е митик съпрест. О, златен снайпер от нормален чест. Аз след тази игра ще ходя да... Добре, аз чам. То ние след тази игра сигурно ще свършваме видеото. След тази игра малко по-дългичка стана. По принцип само. беше предвиден да са две дълги игри. Ама Ако има такива. половин час видео смисъл. Малко... За две игри половин. Прифнаха. Рифнаха там на Вулт Айланда, 100% има някой. Не, бе. Here I come, you can have. Гърнк. Копира. Оха! Мале, чакай, че... Това е да. Като някой от мои тиммейт са Rocket Rumble ми излиза това на саунд е ефектите писма. пак. Излиза сам ефекта. Няма никой на World Island. В Брутал бащан са. Брутус. Да, няма никой на Вулт Айланда. Да, е там, тук що видя как се построи някакъв бил. Там съм. Ще да кажа, че Брутал баща не е в зоната, но... Охо! Наистина не е в зоната. Ние ще идем и тука, за да може да е точно в зоната, защото се... Чух и стреля.
Да. Об, зад нас също. Къде зад нас? Брат, това е много странно. Ние почнахме тук и тук ще бъде ендгейма. Има още един лънчпад. Що не? Той е по-яко от кога... Не, чакай да падне. Ага, да, чакай. 29. Как може сега чия точно да ме какво? набият? Кой ребутва, бе, брат? Аз видях едни други. 50. Няма го. Да, мисля. Един дет. И аз убих един направих на кайма. Той има метек чар шотган или всичко, вземи го. Кракнах му шилда на един доктор. Взех го. Добре. След ли идвам към тата... Вак, идвам с тебе. Не, сок е трално, е. Ще спрейна във въздуха и после... Но спя. Ма те къде са? О, е там. Къде е? Я ги маркирай. Ето. А, Елате към зона, май ги тия. Елате тук горе на хълма. Ай. Добре, Вак, идваме. Вак, идвай бързо, защото ще те убият. С рокетрам идва това. С рокетрам е, брат. Ето ги е там. Ти не фракна ли първо с оркестра? Да, ама аз докато аз първо гледах дали има хора. Аз много гледам. Не забравяйте, че отстрани може да се. Там има един. 30. Синя кръв. Сам. Някой рокет рам на пред него. 52 кракнат. Браво, бе. Сега ще видя. Чакай, аз ще ида. 34 кракнат. На мен е лад. Убит. Браво, бе. Да, не, аз то сплитнах. Ние сме срещу двама. Супер. Мале Светли обаче как го предказа. Ама, ще ли да към зона? Аз не... Пътът, че е Не бе, последната зона. по-добре на роки трамвайте сега, бе. Това ти после ми ще ми убият. Точно пък те. Да! Те са Помните ли тук, като бяхме спечели една игра, бе? И да. Те са ще умрат от зоната, брат. Къде знаете, може да сме срещу две солото. Срещу Буга е Монграл. Ето го единия, ето го там единия. Къде, бе? Зад скалата. Другия е там. Там е. 2 пъти по 29, но не зад на втората скала. Един е Джон Уик. Бат, покажи ни какъв е скина, бе. Аз бях убил един Джон Уик тич. Ето го, да, значи може да да са го ребутнали него. 30? При мене! Да фърти. Има къй. И то бате вие 30 кракнат. Не сте, бе. Един дет. Рокет рамнах му на главата, брат. То че в зоната. Аре, бе, Дани! Не успях, бе, не успях да го оцеля. Тоест по-скоро не ми стрелна. Светли, ревайвай! Този го кракнах 5000 пъти, бе. Има Ние сега флор, с бе. Светли ще им влезнем с рокет рама. Ама аз пича го кракнах 5000 пъти и още има шилд. Ма той къде е? Там по зиплайна отиде нагоре, кракнах го 5000 пъти. Ей, там горе отиде. Fuck it. Аз се тръгвам. Не точно при него. Кракнах го 5000 пъти и не умря. Викторе, стреляй го отстрани. Не бе, или всичко ще да ми викаш от голяма работа. Ама къде отиде? Ето го. Ей, тук отгоре. горе. Убит. Айде! Мачка, бе! Бенг. Айде, четвърта победа! Изи.
Хора, аз ви казах, че предсказах, че ще Кума бием тази. стреляш, бе? Ивак Платинум 1. И двамата. Да. Айде, Ивак, честит платинум. И на мене. И на тебе. Аз съм бронз 2. На мен Даже честит съм силвър платин, 1. даже съм платин, но много проценти. 68% на Платинум 1. Чакай. Платином 1 колко процента? Платином 1 56. 68. Айде, аз отивам да ям. И хора, мисля това да е от видеото. Да. Получиха се много добри игри. Първата дори не беше толкова лоша. Да, първата. Да. Бяхме майстор. Като цяло хора, чао! Това беше от първото видео. Айде. Айде, До нови вече срещи!